Здравейте, приятели! Уникална е тази вечер, наистина късмета е с нас. Ето, вижте за какво става въпрос. Продължаваме да снимаме и ще се включим след малко. Втора сутрин, този път успяхме да си направим кафе, да си поправим малко по-рано и сега тръгваме отново към Вестерхор. Днеска го дават облачно, но въпреки това по пътя може да спрем на някоя друга локация. Това е от нас. Малко ще се включим от самата локация. После. Ето и за наш късмет виждаме и елени. Природата пак ни изненада приятно, но този път с едни морски създания. Както си вървяхме, изведнъж Любомир Момчилов се извика, че е видял кит във водата. Доста далече по принцип, но все пак с обективите, които имахме 24-70, се опитахме да направим няколко кадра, но въпреки това са доста далече. Но усещането да видиш на живо кит, как пръска вода и как се показва, наистина е невероятно. Много малко се показваше, просто малко гърба и пръскаше вода, но беше уникално изживяване. Така че ето още един подарък от природата за нас. Продължаваме напред и очакваме следващите изненади от Исландия. А вие продължавайте да гледате, защото хубавите моменти тепърва ще предстоят. Спряхме да пием по едно кафе на една бензиностанция и също хапнахме 3 парчета пица, общо. Нещо за цената да кажеш, брадър? 30 лева.
3 парчета пица 30 лева. И 2 кафета по 7,50-15 лева. 3 парчета пица с 2 кафета екстра. Да ни е сладко. За сутринта, какво ще кажеш за днескашния трип? Слаба работа беше днес. Времето се развали рязко. Да, обаче там изненадата с кита. Да, но далече беше. Доста далече беше. Наистина от снимките, които набързо прегледахме, не се вижда почти нищо, само леко гърбицата. И така. Също приятна изненада бяха и тези линии, които видяхме. Само, че изглеждат някакси като питомни, нямат рога. Не са питомни такива с такъв модел. Да, изглеждат като питомни, т.е. нали, стоят си, минаваш си с колата, слизаш и леко се мърдат, не бягат като диви животни. Това имам предвид. И също така са доста малки на вид. Ако сте си представили нещо големи и такова, те са по-скоро като малки теленца. Да. Така беше. Времето сутринта беше само облачно, но сега вече започна и да вали дъжд. Чакаме третия член Христо да дойде, да се присъедини към нашата компания. Така. След малко ще идем да се преоблечем, да починем малко. И ще ходим на ресторант. Ще ходим на ресторант. Ще ти опитаме някои традиционни ястия за тук, така че след малко ще се включим пак. Още едно нещо. Това си е направил цял парк тук. Ето. За да добиете представа колко са големи, ето заставам точно до него. Значи моята височина е почти до нивото на капака. Ето още една подобна машина. Продължаваме нататък. Ето е и същата амфибия, само че на рекламно пано. Втори опит за залез на Вестрахорн след вчерашния провал. Да, днеска има малко облачета, да се надяваме на хубави условия. Сега отиваме и каквото стане. Хайде, до после. Ето вече сме на локацията и не се бъркате, това е Вестрахорн, там където небето се слива с земята. А ето вижте каква изненада ни предложи тази вечер локацията.